Los Angeles, California, and I'm teaching hip hop here at the very brand new summer intensive for the Ilya of Dance Art Foundation. Hello, my name is Teresa Ruth Howard. I'm here at the Ilya of Arts Dance Foundation in Burgas, Bulgaria, teaching ballet. В продължение на 2 седмици в края на август те предаваха не само уроци, но любовта си към танца. Те бяха поканени от фондация Танцово изкуство Илиев. Целта на фондацията беше да даде възможност на български подрастващи танцови артисти да се сблъскат с известни хореографи, хора, които работят и са активни творци в танцовото изкуство, да им даде възможност да работят интензивно в една седмица, в която седмица да взимат класове в различни танцови стилове и да имат възможност да следят един репертуар, в който да бъде показан на сцена. Това бе част от проектът Работилница за танци, която по традиция се провежда през април, но за първи път тази година се случи в края на лятото. Благодарение на средствата, които спечелихме от конкурса, това е първото по рода и първата ни такава програма. Надяваме се тя да прерасне в традиция, надяваме се тя да продължи. Тя беше породена от факта, че в България няма точно такава танцова програма през лятото. Нашите танцови артисти през лятото са в почивка и то не 2 седмични или 3 седмични. Те са в почивка и във ваканция за почти 3 месеца. И това създава една нерегулярност в тяхното обикновено обучение, танцово обучение, което изисква непрекъснати класове, за да са в танцова форма. И всъщност ние създадохме тази програма точно с тази идея. Младите танцори имаха възможността да учат класически и модерен балет, джаз, хип-хоп и български народни танци в 4 класа. Това са Кристиан Ван Хаур, който преподава модерен танц и джаз тази година, Тереза Рут Хауърд, която преподава класически балет, стил баланшин, Ендрия Бър, която преподава хип-хоп и аз преподавам характерен танц. Според мен това е също много важно за тези млади израстващи танцори, защото те виждат и се сблъскат с 5 различни концепта на преподаване. Всички ние като учители носим нещо различно и ново и според мен това е едно от най-важното за нашата програма. Имаме страшно ентусиазирани български танцори и не само български танцори. Имаме деца от Сърбия и Македония, което допринася точно за тази мултикултурна среда, в която те се развиват, творят непрекъснато и се вижда едно невероятно развитие на тези деца. И целта е, започвайки учебната година на 15 септември, те да са в една форма, в танцова форма, в която и учители, и самите те да се чувстват по-добре. Танцовата работилница завърши със спектакъл в Бургас. Аз съм от този тип учители и хореографи, които смятам, че един труд на едни танцори трябва да бъде показан. Т.е. трябва да има венио, трябва да има място, трябва да има зала, в която те да покажат труда си, да покажат всичко това, което са работили.